След години тормоз, манипулации и условия на мен и детето ми доживях да срещна човека за мен. Момичета, първите думи от историята на Илияна буквално ме разтърсиха. Тя ми сподели, че е била самотен родител на 10-годишно момче. Минала през адски труден период и е направила голяма грешка с човек, когато познавала от дете, мислейки, че създава добър живот за сина си. Резултатът – превърнала се в студен човек, който изобщо не вярва в любовта. Но изглежда съдбата решила друго за нея. Един ден на работа среща мъж. Случайно. Той пробужда непознати чувства в нея и тя решава да го потърси в мрежата с надеждата, че е сам. За нейно щастие той е свободен. Започват с кратки съобщения, а по коледните празници всичко разцъфтява. Часове писане, безкрайни разговори и срещи, които минават като един единствен миг. Към днешна дата Илияна е по-щастлива от всякога, защото най-накрая е разбрала как трябва да се държи един истински мъж, като с принцеса, а отношението на Дени към сина й е повече от прекрасно. Както казва тя, с него живея, не просто съществува. Затова никога не спирайте да вярвате в любовта, защото тя съществува и идва точно тогава, когато имаме най-голяма нужда от нея.